Готов ли си за свежо предизвикателство на момента? Познай песента по емоуджитата и си спечели освежаващ микс от Мента Пещера. И това тук е първото емоуджи на първият ред, което е... Очила, sunglasses, не мога да сетя да има песен, която да се казва така. Не знам. Нямам никаква идея. Добре, какво? Тук, защото никой не го познава това, той буквално ги прелисна какво е това тук. Слънчеви очила. Добре, продължаваме. Нататък песента е черни очила на Боро. Водка с отех. И втори опит е тук с тези емоуджита на този ред. Това е на Ариана Гранде. Seven Rings. Окей. Много тренд беше в TikTok. Експресо! Да. На Сабрина Карпентър. Не е българска. Да. Нямам идея, не знам, Абракадабра. Окей. Това е. Заповядай един от новите свежи миксове на Мента Пещера за теб. Cheers. Заповядай печелиш си освежаващ микс на Мента Пещера. Заповядай битър сода, един от новите свежи миксове на Мента Пещера и весело лято! Весело лято!